За съжаление, загубихме един матч, в който поне ми се струва, че можеше да не го загубим в крайна сметка, но това е футбол. Като цяло, част от футболистите не, моят отбор не отговориха на моите очаквания. Представяха се под възможности си, казвам, определени футболисти. Иначе матчът като цяло беше много равностоен. Победата можеше да отиде в двете посоки, както можеше да завърши наравно. Но в крайна сметка ние си вкарахме сами един гол в един така неприятен момент в продължението на първото полувреме, което до известна степен увеличи тази неувереност в футболистите като цяло и най-вече в атака. Иначе начинът, по който започнахме и изиграхме матча, горе-долу лесно преминавахме средната зона, но вече в последната фаза не бехме толкова креативни и най-вече не можаха да се създадат и чисти голови ситуации, нямаше достатъчно удари към вратата на Левски. И естествено, след такава игра беше невъзможно да вкараме и гол. Въпреки че имахме определени моменти, в които имахме ситуации, след статични положения, тук в края на матча и от игрови ситуации имаше няколко положения. Не можахме да ги изиграме както трябва. Също хората, които влезнаха през второто по време, не отговориха на моите очаквания. Не можаха да създадат тази агресивност и да помогнат на отбора в атака. Това също не можа да помогне до голяма степен на отбора да се освежи и да можем да отбележим изравнителен гол, който щеше при всички положения да ни даде сили и увереност да се борим и за победата днеска. Но в крайна сметка това е футбола. Чакаме следващия матч и се готвиме. Надявам се в следващия матч още да изглеждаме по-добре.